Още нещо музикално за финал на нашето предаване. Вчера БГ Радио обяви номинациите си за годишните музикални награди за 2009 година. Повече от 5000 почитатели на българската музика цял месец номинираха любимите си изпълнители. Тази годишният български представител на Евровизия Миро е с цели 4 номинации. Но това не е единственото най-ново около изпълнителя. Вижте нещо повече в следващия репортаж. На номинациите за годишните музикални награди на БГ Радио бяха номинирани по 5 изпълнители в 9 различни категории. Една от категориите е за БГ видеоклип, която е номиниран и Миро с песента "Убиваме с любов". Това обаче не е най-новото видео на изпълнителя, с което той може да се похвали. Последният му клип е към песента "Ангел си ти" и е бил заснет буквално за броени часове. Столична община направиха невъзможното и за един ден затвориха най-оживената Софийска улица, Витошка, за да можем да заснемем клипа. Топиха ме в ледено студена вода, може би минус 8 градуса, за да направим този забележителен кадър в началото на клипа. В него аз всъщност излизам от слънцето, но всъщност е точно обратното. Аз излизам от минус 8 градуса във вода. През изминалите няколко седмици Миро представи песента "Ангел си ти" из Европа. От обиколката си той е запазил топли чувства и добри впечатления от отношението на хората към него и неговата музика. Тази година може би ще имаме страхотен успех, защото където и да съм бил до този момент, песента се посреща добре, мен ме посрещат добре. Името България е най-добрата визитна картичка, която мога да имам. Някои от участниците, които обраха не една номинация на церемонията, също не останаха безразлични към своя колега Миро и участието му в Евровизия. Миро се надявам да стигне далеч, само това мога да кажа. Нямам някакво конкретно мнение, защото музиката му е доста далеч от това, което аз харесвам и правя, но се надявам този път да се представим на ниво. Миро е доста як изпълнител и нашето парче беше много готино, което беше за него. И не знам, надявам се да оставим някаква следа, да ни се изкепват на Евровизия. До 24 април ще продължи втори етап на годишните музикални награди на БГ Радио 2010. На сайта на радиото слушателите могат да дадат своя глас за своят лидер във всяка от 9 категории. Церемонията по връчване на наградите е на 25 април в зала 1 на Националния дворец на културата. Много благодаря за